Здравейте, драги зрители на Хоби ТВ. Днес снимките се правят в една от експерименталните бази на Института по рибарство и аквакултури Пловдив. Аз съм професор Хаджи Николова, директор на института. Институтът разполага с експериментална площ от 700 декара, която се намира на територията на Пловдив и на територията на село Триводици. Там, заедно с експерименталната база, е разположен и риболюпилния комплекс за размножаване на растителноядни видове риби. Институтът е специализиран за производство на личинки за рибителен материал и риба за консумация от основно топловодни видови риби, като шаран, амур, толстолоб, хищни видове, сом, щука, лин. По този начин ние се стараем да задоволим нуждите на рибопроизводителите със страната от тези видове за едно по-пълно рибностопанско използване на водоемите в нашата страна, както и за нуждите на спортния риболов, която дейност през последните години намира все по-широко приложение и един печелив бизнес. От една страна, а от друга страна е място за отдих на хората. Институтът е специализиран в производството на зарибителен материал. Основно ние сме едни от основните производители на зарибителен материал, от шаран, от толстолоб, от амур, от щука, от сом, от лин предлагаме на рибопроизводителите. И всъщност това е част, рибите, които виждате, са част от маточното стадо на института, т.е. производителите или разплодниците, които са в основата на производството на зарибителен материал. Освен зарибителен материал в клас 30-50 грама, ние предлагаме и укрепнали малки рибки. Това е основно от хищните видове, щука и сом, които са изключително атрактивни не само като обект за отглеждане в поликултура, но и като риболовен обект, т.е. нашите любители рибари, риболовци с удоволствие искат да имат на въдиците си такива хубави щуки или сом. Ние ги предлагаме хищните видове в няколко размерни групи, както малки укрепнали рибки от порядъка на 5-6 см, които отиват за зарибяване на водоеми, които са за спортен риболов, арендаторски, малки и средни язовири в страната, така и в по-голям размер, 25-50 грамови, които също веднага могат да бъдат включени в палитрата на риболовците. Това е типичният огледален шаран, който се пази като маточно стадо в института. Виждате специфичната форма на тялото и специфичната форма на олюспяване. Типово олюспяване, ръмчато, отгоре има една линия с люспи на опашното стебло и малко по корема. Т.е. люспите обграждат тялото на шарана и именно оттам идва наименованието ръмчат или огледален шаран. Този шаран се предпочита повече в Южна България, тук в нашите области и естествено от домакините, тъй като люспите са по-малко и създават по-малко проблеми при чистенето. Институтът разполага с риболюпилня за размножаване на растителноядните видове риби, като по този начин ние задоволяваме нуждите на част от рибопроизводителите в страната с личинки за рибителен материал от тези видове. Казах вече, те са с много добър темп на нарастване, с много добри вкусови качества. Те трябва да влезат в менюто на всеки българин за консумация. Характерното за толстолоба е, че той е растителноядна, само с естествена храна се храни, поради което баланса на неговите хранителни вещества и масни киселинния баланс е близък до естествения и много полезен за човек. Белия амур е също
спада към растителноядните видове, но той консумира и фураж, и естествена храна. Използва се като мелиоратор за борба с висша водна растителност, макрофити в водоемите, с много добър темп на нарастване. Добре е за рибовъдна да се отглежда в поликултура и за рибовъдна дейност. Качеството на месото също му е много добро. То е бяло, стегнато и много наподобява това на белите риби. Това е еднолетна щука, която е реализирала изключително добър тегловен прираст за едно лято. Щуката се размножава в февруари, края на февруари, началото на март и всъщност от хайверно зърно до началото на ноември, средата на ноември, тя е в състояние да достигне размери около килограм, даже и повече, в зависимост от естествената хранителна база на водоемите. Тя е изключителен хищник, храни се денонощно, може да се каже, и в зависимост от това какво е количеството на плевелната риба в водоемите, на каракуда, на псевдоразбора и на други малоценни видове риба, нейният прираст може да бъде до килограм, килограм и половина за 5-6 месеца. Имали сме такива случаи и именно това е и значението на щуката в много язовири, т.е. тя е в състояние да моделира ихтиофауната в тях, т.е. да обръща плевелната риба в ценно рибе месо, каквото е щучето месо. А в момента нашите язовири, и средните, и малките, смея да твърдя, че с доста голямо количество плевелна риба, което пречи на тяхното стопанско предназначение за отглеждане именно на аквакултури. Щуката е вида, който може да допринесе именно за почистване на тези водоеми и да се увеличат добивите от тях и естествено дела на ценните стопански видове риби. В момента виждате един представител на огледалните шарани, един изключително добър екземпляр. Характеризира се с малка глава и с много добро високогърбие, т.е. след главата малко имаме веднага увеличаване на височината на гърба, което е специфично за тази форма. И той е характерен, всъщност огледалните шарани произлизат от Централна Европа, от Чехия, от Бавария, от тези области е тяхната родина, там са селектирани и в последствие с годините ние сме ги внесли и сме ги адаптирали към нашите условия за отглеждане в шаранови стопанства. Предпочита се от много рибовъди с много добър темп на нарастване огледалния шаран и е лесен за почистване и за обработка в последствие под формата на консумативни части. Ето още веднъж виждаме едни хубави амури с около тегло някъде 4-5 до 6 кг. Това са към 4-5 годишни риби, които са много удачни да се отглеждат в язовирите и те се препоръчват за борба с макрофитите, с обрастванията на канали, на язовири, т.е. консумират растителна храна и я превръщат в деликатесно вкусно месо. В института се отглеждат бял амур, макар че в България вече имаме и черен амур. Черният амур основно е за борба с дрейсената, с тази мида, която напоследък се среща все повече в нашите водоеми. Тя е инвазивен вид, която затлачва каналите и променя конфигурацията на дъното на другите организми, така че черният амур именно консумира нея. Докато белият амур, той си е растителнояден, яде макрофитите, но когато има възможност да се храни с фураж, не избягва и хранилките на шарановия фураж. В момента виждате една процедура за тъй наречената дезинфекция на рибата. Винаги, когато се транспортира риба или се премества от един басейн в друг, трябва да я дезинфекцираме. Използваме калиев перманганат. Той е разрешен дезинфектант. Рибите престояват по няколко секунди в този разтвор. Профилактично, против ектопаразити, това са краткотрайни бани и след това отиват в зимовните басейни, където ще зимуват.
Ето това е част от охраната на водоема. Трябва да имаме и помощници, които да охраняват рибната продукция. Използваме сигнални уредби, което трябва да плаши птиците, за да нямаме загуби през зимните месеци. Институтът разполага с специализиран транспорт за превоз на жива риба, както за рибителен материал, така и риба за консумация. Камионът е оборудван с специализирани контейнери, с 5 контейнера, а също така и с бутилка, с която се подава непрекъснато кислород, така че може да се осигури транспортирането на жива риба в рамките на часове до всяко кътче от страната. Тук ние съхраняваме маточното стадо от речни раци в института, тъй като навлизаме в размножителния период на речните раци и очакваме буквално до дни да започне копулацията, т.е. размножаването, при което най-напред ще се получи оплодения хайвер, а след около 6 месеца се надяваме да имаме и второ поколение от малки речни рачета, които ще послужат за внасяне в природата, в нови находища и за създаване на условия за устойчиво развитие на популацията им. Малките рачета, които зрителите виждат в момента, са от вида Астакус астакус или речен рак, като заслужава да се отбележи, че полученото поколение е първото за страната, което е получено при контролирани условия в Института по рибарство и аквакултури. Предполагам, че зрителите могат да забележат битките, които се возят между малките рачета, и като неотменна част от технологията на отглеждането им е наличието на укритие, където те могат да се скрият от по-агресивните екземпляри и по този начин да се предпазят, особено по време на линеенето, когато тези видове, тези екземпляри, които линеят, са абсолютно беззащитни и стават жертва на другите индивиди. Уважаеми зрители, с няколко думи ще ви запозная с изследванията и работата, която се върши в Института по рибарство и аквакултури с речните раци. Въпреки че обект на изследване в Института са основно стопанските видове риби, ние в последните години работиме и във връзка с разработване на технология за отглеждане на речния рак и на езерния рак. От гледна точка на стопанската ефективност, ние успяхме да разработим една специална технология за отглеждане на езерния рак, която представлява значителен интерес за всички лица, които се занимават с аквакултурно производство. Нашите резултати сме ги отразили в една специална технология, с която при желание бихте могли да се запознаете. В България се срещат 3 вида сладководни раци, като важно е за зрителите да знаят, че 2 от тези видове се намират под закрила на няколко нормативни документи. Под закрила и с абсолютна забрана за улов са каменният рак и речният рак. Тук имате възможност да видите как изглежда така в най-общ план речният рак. Вие сами бихте могли да направите една съпоставка между двата вида. Другият в дясната ми ръка е езерния рак, който в момента ме захапва. Така че ще трябва да го пуснем. Да.
като най-фрапиращата разлика е в дължината на щипките. Докато при речния рак те са къси и широки, при езерния рак те са значително по-дълги и не случайно едно от народните му имена е тънкопръс езерен рак. В нашия институт в момента работим усилено при изучаването на речния рак, тъй като той се намира под закрила на Бернската конвенция за защита на природните местообитания и нашата цел е да изучим местните популации, а също така и да проучим възможността за неговото размножаване и разселване на малки рачета в природата с цел устойчиво развитие на популациите и увеличение на тяхната численост. Искрено се надявам, че с тези няколко факта, които ние разказахме за речните раци в България, сме допринесли за повишаване на вашите знания и те ще ви бъдат полезни. Есетровъдството е сравнително нова дейност в отглеждането на риба в страната. Началото се поставя през 1994-1995 година, когато се строи първото есетрово стопанство в страната в село Болярци, Пловдивска област. В последствие се изгражда и стопанството в Видин, на Белуга. По-настоящем има в страната и други стопанства, в Брезово и други по-малки собственици на рибовъдни обекти, които отглеждат есетри. Основен обект на отглеждане в есетровите стопанства, това е руската есетра. По-малки количества се отглежда моруна, паструга или чига. Отглеждането на есетровите риби в страната е основно за получаване на черен хайвер, който е скъпо струващ и е с експортна насоченост. Основно черен хайвер се добива от руската есетра. След достигане на една определена възраст, мъжките есетри отиват за реализация на пазара като риба за консумация, а женските индивиди се оставят да достигнат полова зрелост. Обикновено това става на 6-та, 7-та, 8-та година, в зависимост от условията на отглеждане, и тогава се използват за получаване на черен хайвер. Есетровата аквакултура се развива изключително бързо през последните години в страната, така че България е на водещо място, както по производство на черен хайвер, така и на риба за консумация от аквакултура в Европа. Основно есетрата се отглежда в садки, в язовир Кърджали. Това е едно място, което се оказа изключително удачно за отглеждането на есетри в страната, но има и във вътрешността на страната други стопанства, циментови басейни или землени, в които също се отглежда есетра. Именно поради факта, че в световен мащаб количеството на есетровите риби в естествени популации е намаляло значително, аквакултурата е мястото, където може да се добиват есетри с цел защита на тези видове от улов от естествени водоеми. В момента има и мораториум на улова на есетрови риби в Черно море, а също така и целогодишна забрана на техния улов от река Дунав. Уважаеми зрители, до мен е ръководителя ни на експерименталната база в Триводици, за която преди малко споменах, Николай Илиев. Това е базата, в която се съхранява генофонда ни от люспис шаран, също растителноядни видове, сом, европейския сом. И ще бъде интересно, предполагам, за вас в едно следващо предаване да ви запознаем отново с тези видове и с тази база. Каним екипа в Триводици да заснеме рибите, видовете риби там. Те са 4-5 вида: шаран, толстолоб, амур, сом, щука. Тя е на идеална чиста вода, питейна вода. В едната база е сондажна, в другата е от карстови извори водата. Няма никакви замърсявания, затова се търси много нашата риба. Качеството. Благодаря ви, чувстваме се покаяни, ще я посетим.
Здравейте, драги зрители на Хоби ТВ! Намираме се в експерименталната база на Институт по рибовъдство и аквакултури Пловдив. Базата се намира в Триводици. В момента пускаме грип за улов на риба. Базата е 470 декара водна площ. Отглеждаме няколко вида на риби. Шаран, толстолоб, амур, сом, щука. Октомври-ноември месец започваме масов риболов. Рибата се улавя, сортира се по видове и по грамажни групи и се складира в складови басейни в базата, за да не се мачка другата риба при реализация. Като дойде клиент, каквато риба поиска, такава да му се дава. В този басейн са складирани производителите, разплодниците. Пролетта те се сортират в отделни басейни, се пускат, басейните се обработват предварително, засяват се с пшеница или овес и след това се пускат производителите за производство на личинков материал. Шарана се пуска в басейните, а толстолоба и амура се люпят изкуствено в риболюпионния комплекс и оттам се реализират. Част от тях остават при нас за зарибяване. По-голямата част се реализира на клиенти на други рибопроизводители. Грипът е 100 метра, пуска се от 4 човека и завърта се и се издърпа накрая. Има си торба, рибата се събира в торбата и оттам започва сортировката. Отдолу на грипа има въже с тежести, олово, отгоре са тапите, да стои отгоре да не потъва мрежата. На средата се намира торбата, в която се събира рибата. След малко ще я видим. Гриповете са различна големина, за зарибителен материал 10 до 12 мм, за консумативна риба около 40 мм. В почти 60-годишното си съществуване Институтът по рибарство и аквакултури се е утвърдил като репродуктивен център за размножаване на сладководни риби и раци. В института има риболюпилен комплекс, който се намира в експерименталната база в село Триводици, в който ежегодно в продължение на повече от 25 години се размножават растителноядните риби в България. Това е огледален шаран, майкъс, многоформен корем, личи си, че е заготвила хайвера следващата година. За първи път те са внесени именно от института преди повече от 30 години. В института е разработена технологията за тяхното размножаване и към момента ние все още продължаваме тази традиция да възпроизвеждаме бял пъстър толстолоб и бял амур, с които се покриват нуждите както на собственото производство на зарибителен материал, така предоставяме и голямо количество личинки на рибопроизводителите от страната. Да, тези амури се заготвят тук за производители. След около 3 години са готови производители. Ще дават хайвер след 4-та година. Тогава съзряват. Това е люспес шаран, удължена форма. Това се търси най-много на нашия пазар. И за Гърция също женски, оформен. Вижда се, че е заготвил хайвера. Това е също люспес шаран, по-гърбав малко, по-къса форма. И той се вижда, че е оформен, хайвера е заготвен. Висока гърбица, хубав къс шаран, малка главичка. Добър приръст дава при нашите условия.
Освен с растителноядни риби, процесът на размножаване обхваща също така и други видове риби, особено хищниците. Искам да се спра по-обстойно на европейския сом, който е един желан обект както за консуматорите, така и за любителите на спортния риболов. Това са 15 кг майки, най-хубавите производители, най-лесно се обработват. В института има маточно стадо, в което се поддържа генофон от европейски сом, на базата на който ежегодно се произвеждат укрепнали личинки от сом на около 3-седмична възраст, 20-дневна възраст, които се предоставят на рибопроизводителите в страната за отглеждане на риба за консумация, която се реализира на вътрешния пазар, а също така и за целите на спортния риболов. Ние предоставяме между 30-50 до 100 грамови рибки за поставяне в водоемите, които те са арендували, за да могат риболовците да се наслаждават на този изключително атрактивен обект. Здравейте, драги зрители на Хоби ТВ! Предаването е от Института по рибарство и аквакултури Пловдив. Институтът разполага с експериментална площ от 700 декара, която се намира на територията на Пловдив и на територията на село Триводици. Там, заедно с експерименталната база, е разположен и риболюбителния комплекс за размножаване на растителноядни видове риби. Институтът е специализиран за производство на личинки за рибителен материал и риба за консумация от основно топловодни видове риби, като шаран, амур, толстолоб, хищни видове, сом, щука, лин. По този начин ние се стараем да задоволим нуждите на рибопроизводителите със страната от тези видове за едно по-пълно рибностопанско използване на водоемите в нашата страна, както и за нуждите на спортния риболов, която дейност през последните години намира все по-широко приложение и един печелив бизнес. От една страна, от друга страна е място за отдих на хората. Това, което е характерно за базата, че тя е изключително захранвана с вода от сондажи и от карстов извор. Това растение е хвощ. То се среща масово в Триводици в нашата база, около басейните по бреговата част. То е индикатор за качеството на водата. Среща се там, където водата е с отлични качества, което е потвърждение още веднъж, че условията, при които се отглежда рибата в Триводици, са много добри, което е и един добър атестат за вкусовите качества на шарана от Триводици.
Качеството на водата оказва влияние както върху целия жизнен процес на рибата, както за нейното нарастване, така и върху вкусовите качества на месото. Не случайно контролът върху качеството на водата е една от критичните точки, която се следи при мониторинга на всяка рибовъдна ферма в България. Основните параметри, които трябва да се следят и оказват влияние върху качеството на темпа на нарастване и месото на рибата, това са физико-химичните параметри на водата, като температура, прозрачност, хидрохимичните параметри, кислород, окисляемост, ниво на биогенни елементи, в това число и санитарно-хигиенните параметри. Това е типичният огледален шаран, който се пази като маточно стадо в института. Виждате специфичната форма на тялото и специфичната форма на олюспяване. Типово олюспяване, ръмчато, отгоре има една линия с люспи на опашното стебло и малко по корема. Т.е. люспите обграждат тялото на шарана и именно оттам идва наименованието ръмчат или огледален шаран. Грипът е 100 метра, пуска се от 4 човека, издърпа накрая, има си торба, рибата се събира в торбата и оттам започва сортировката. Това са 15 кг майки, най-хубавите производители, най-лесно се обработват. Това е огледален шаран. Това е люспес шаран, удължена форма. Това се търси най-много на нашия пазар. Вижда се, че е заготвила хайвера. В момента виждате един представител на огледалните шарани, един изключително добър екземпляр. Характеризира се с малка глава и с много добро високогърбие, т.е. след главата малко имаме веднага увеличаване на височината на гърба, което е специфично за тази форма. И той е характерен всъщност. Огледалните шарани произлизат от Централна Европа, от Чехия, от Бавария, от тези области е тяхната родина, там са селектирани и в последствие с годините ние сме ги внесли и сме ги адаптирали към нашите условия за отглеждане в шаранови стопанства. Предпочита се от много рибовъди с много добър темп на нарастване огледалния шаран и е лесен за почистване и за обработка в последствие под формата на консумативни части. В института се отглеждат бял амур, макар че в България вече имаме и черен амур. Черният амур основно е за борба с дрейсената, с тази мида, която напоследък се среща все повече в нашите водоеми. Тя е инвазивен вид, която затлачва каналите и променя конфигурацията на дъното на другите организми, така че черният амур именно консумира нея. Докато белият амур, той си е растителнояден, яде макрофитите, но когато има възможност да се храни с фураж, не избягва и хранилките на шарановия фураж. Говорейки за качеството на водата и качеството на месото, искам да се спра специално на качеството на толстолоба. Една риба, която се подценява както от рибопроизводителите, така и от консуматорите на риба. Растителноядните риби, пъстрет и белият толстолоб, са изключително пригодни да се отглеждат при язовирни условия, тъй като те оползотворяват естествената хранителна база в водоемите. Пъстрет толстолоб е зоопланктонофаг, а белият толстолоб е фитопланктонофаг. Белият толстолоб е изключително подходящ за язовири, които се използват за питейни нужди, тъй като филтрирайки водата, той ги пречиства и по такъв начин подобрява качеството на водата. Същевременно и двата вида реализират относително добър приръст именно на базата на естествената храна, което като себестойност е ниска, т.е. ние не влагаме големи количества фураж или въобще фураж при тяхното отглеждане. Но месото на толстолоба е изключително балансирано по отношение на хранителни вещества и
особено масно-киселинния състав с съдържание на омега-ненаситените масни киселини, което е естествен резултат от начина на хранене на този вид риба. От друга страна, тя е един много добър източник, една много добра суровина за производство на нестерилни рибни продукти, които в близкото минало намираха голямо приложение за производство на вейни, пушени, филето от остолоп, карначета, кюфтета, салати и други подобни асортименти. Така че това е рибата, която може би трябва да намери по-голямо приложение при производството в големите язовири, за да се добиваме една естествена суровина, която да бъде базата за разнообразяване асортимента на рибните продукти на трапезата на България. В почти 60-годишното си съществуване Институтът по рибарство и аквакултури се е утвърдил като репродуктивен център за размножаване на сладководни риби и раци. Тук ние съхраняваме маточното стадо от речни раци в института, тъй като навлизаме в размножителния период на речните раци и очакваме буквално до дни да започне копулацията, т.е. размножаването, при което най-напред ще се получи оплодения хайвер, а след около 6 месеца се надяваме да имаме и второ поколение от малки речни рачета, които ще послужат за внасяне в природата, в нови находища и за създаване на условия за устойчиво развитие на популацията им. Уважаеми зрители, с няколко думи ще ви запозная с изследванията и работата, която се върши в Института по рибарство и аквакултури с речните раци. Въпреки че обект на изследване в института са основно стопанските видови риби, ние в последните години работим и във връзка с разработване на технология за отглеждане на речния рак и на езерния рак. От гледна точка на стопанската ефективност, ние успяхме да разработим една специална технология за отглеждане на езерния рак, която представлява значителен интерес за всички лица, които се занимават с аквакултурно производство. Нашите резултати сме ги отразили в една специална технология, с която при желание бихте могли да се запознаете. В България се срещат 3 вида сладководни раци, като важно е за зрителите да знаят, че 2 от тези видове се намират под закрила на няколко нормативни документи. Под закрила и с абсолютна забрана за улов са каменният рак и речният рак. Тук имате възможност да видите как изглежда така в най-общ план речният рак. Вие сами бихте могли да направите една съпоставка между двата вида. Другият в дясната ми ръка е езерния рак, който в момента ме захапва. Като най-фрапиращата разлика е в дължината на щипите. Докато при речния рак те са къси и широки, при езерния рак те са значително по-дълги и не случайно едно от народните му имена е тънкопръст езерен рак. В нашия институт в момента работим усилено при изучаването на речния рак, тъй като той се намира под закрила на Бернската конвенция за защита на природните местообитания и нашата цел е да изучим местните популации, а също така и да проучим възможността за неговото размножаване и разселване на малки рачета в природата с цел устойчиво развитие на популациите и увеличение на тяхната численост. Искрено се надявам, че с тези няколко факта, които ние разказахме за речните раци в България, сме допринесли за повишаване на вашите знания и
те ще ви бъдат полезни. В института има риболюпилен комплекс, който се намира в експерименталната база в село Триводици, в който ежегодно, в продължение на повече от 25 години, се размножават растителноядните риби в България. За първи път те са внесени именно от института преди повече от 30 години. В института е разработена технологията за тяхното размножаване и към момента ние все още продължаваме тази традиция да възпроизвеждаме тези видове риби бял, пъстър толстолоб и бял амур, с които се покриват нуждите както на собственото производство на зарибителен материал, така предоставяме и голямо количество личинки на рибопроизводителите от страната. Освен с растителноядни риби, процесът на размножаване обхваща също така и други ценни видове риби, особено хищниците. Искам да се спра по-обстойно на европейския сом, който е един желан обект както за консуматорите, така и за любителите на спортния риболов. В института има маточно стадо, в което се поддържа генофон от европейски сом, на базата на който ежегодно се произвеждат укрепнали личинки от сом на около 3-седмична възраст, 20-дневна възраст, които се предоставят на рибопроизводителите в страната за отглеждане на риба за консумация, която се реализира на вътрешния пазар, а също така и за целите на спортния риболов. Ние предоставяме между 30-50 до 100 грамови рибки, за да могат риболовците да се наслаждават на този изключително атрактивен обект. Друг вид, който също се размножава в института, това е линът. Един вид, който е традиционен, както традиционен за нашите водоеми, така и нов като обект на аквакултурно производство. Лимитиращ фактор за неговото отглеждане е по-бавният темп на нарастване. Той е известен още под името блатна пастърва или каленик в някои места, но самия факт, че блатна пастърва ни говори, че той достига консумативни размери около 200-250 грама, т.е. както е при пастървата. През първата година теглото, което достига е максимум до 10-15 грама, през втората година 120-150 и именно през третата година може да достигне тези консумативни размери от 200-250 грама. Именно това, както вече казах, е лимитиращ фактор по-масово той да се отглежда в аквафермите в страната. Много добър риболовен обект, търси се от риболовците и се лови с желание. Линът се отглежда съвместно в поликултура, заедно с шаран и растителноядни риби, като неговото дялово участие не повече от 30% от това на шарана. Освен за отглеждане в рибовъдни басейни, той може да се пуска и в естествени водоеми, тъй наречения рестокинг, за да можем да увеличим неговата популация в определени язовири, където той намира добра база за обитание, добра среда за обитание, за да може да се използва и за целите на спортния риболов. Линът предпочита кисели почви, мочурливи почви, горски язовири, които се намират в горски местности. Там се нараства най-добре и се среща също в по-големи количества в такива водоеми. Също така за лина трябва да споменем, че има изразен много добър полов диморфизъм, т.е. могат да се познават мъжките от женските линове на много ранна възраст. И това става именно по коремната перка, по дължината на коремната перка и по първият удебелен лъч на тази перка. При мъжките екземпляри той е много по-добре развит, по-силен, отколкото при женските екземпляри. От интерес ще бъде за зрителите също да кажем няколко думи за научно-изследователската дейност на института, която е ориентирана изключително към практиката. Тоест институтът е създаден преди
споменах вече около 60 години, за да обслужва отрасъл рибовъдство и до днес ние се стремим да запазим тази традиция и нашите изследвания да са в духа на помощ, на консултации, на технологии, които са насочени изцяло към рибовъдите, към фермерите в нашите ферми. Друго направление, което възстановихме, тъй като института преди 60 години е започнал изследване на вътрешните водоеми в страната, язовирите, но така с годините малко прекъснахме тази дейност. От миналата година ние възстановихме нашите изследвания в големите държавни язовири, а именно язовир Кърджали и язовир Доспат, където обследваме влиянието на садковото отглеждане на риба върху хидроекосистемата на тези язовири. Тоест, по сегашно действащото законодателство, в държавните язовири може да се отделят участъци за аквакултура. Тоест, там могат да се разположат садки за отглеждане на риба. Садковото отглеждане е характерно за пастървата на първо място, но също така и за есетрите, и в по-малка степен за шаран и за европейски сом. Именно поради факта, че трябва да опазваме нашите водоеми чисти, да не замърсяваме тези водоеми, да ги съхраним за бъдещите поколения, института се нагърби с задачата да установи по научен начин, чрез разработването на методики, какво е влиянието на садковите установки, каквито са големите в язовир Кърджали и язовир Доспат, върху качеството на средата в тези водоеми. Първите резултати, които са вече на лице, показват, че с новостите, които настъпиха по отношение на храненето на рибите, т.е. с използването на висококачествените екструдирани фуражи, количеството на отпадни вещества в околната среда, де-факто във водата, е по-малко. Т.е. тези фуражи се усвояват много по-добре от рибата и отпадните вещества във водата са по-малки. Според нас много по-голямо влияние в отрицателен аспект има липсата на пречиствателни станции, на колектори в вилните селища, които са на брега на големите язовири, тъй като много често там, където сме правили изследвания, имаме наличие на микробиологични данни, които сочат именно за такъв род замърсяване. Въпросът с инвазивните видове е изключително актуален в нашата страна, както и в много други европейски страни. Тези инвазивни видове намериха добра база за развитие. Те се размножават много добре в нашите водоеми, големите язовири и в по-малките, в средните язовири, малки, и изместват по този начин развитието на други наши типични представители на ихтиофауната. Без да се спирам в подробности, трябва да споменем слънчевата риба, като масов обект, който се разпростира навсякъде вече в страната, в много язовири. Тя е образувала масови популации. Също така дрейсената, която също е заплаха в момента за нашите водоеми. Тя също е инвазивен вид, който се разпространява много бързо във вътрешните водоеми на страната. За жалост, тези видове много трудно могат да бъдат премахнати от нашата ихтиофауна. Борбата с тях е изключително трудна и занапред трябва да се мисли за стратегия как да бъде лимитирано тяхното разпространение и ограничаване числеността на тяхните популации. Сред риболовците много често обект на техните въдици, това е каракудата, и по-точно трябва да имаме предвид, че се среща масово вече сребърната каракуда, която е изместила от нашите водоеми нативната ни масово срещаща се в миналото златна каракуда. По принцип, каракудите се размножават партиногенетично, т.е. масово се срещат женски екземпляри, би трябвало да се срещат женски екземпляри, но през последните години все повече се увеличава дела и на мъжките екземпляри. Също така е възможно кръстосването на
каракудата с шарана, което води до така известния карпокарас, от руското име карп. По-младите риболовци може да объркат буфалото с каракуда, тъй като и при двата вида коремницата е черна. Трябва да имат предвид и други белези. Една снимка на буфало, което много ясно личи различията в особеностите на гръбната перка, също така и на устата. Тялото е изцяло люсписто и когато се сблъскат с такъв индивид, могат да го различат от каракудата, с която се бърка понякога. Рибите, освен желан обект на нашата трапеза, могат да окажат и благоприятно влияние върху качеството на водата в големите язовири, които са предназначени за питейни нужди. В България имаме няколко такива язовира, които са със специален режим на ползване. Именно добавянето на бял толстолоб, който е фитопланктоноядна риба, може да доведе до намаляне на евтрофикацията в тези водоеми и да подобри качеството на водата. Добра практика имаме в тази насока с ВиК Бургас, които са редовни наши клиенти през последните години. Те закупуват именно бял толстолоб за нуждите на язовира Ясна поляна и на Камчия. Тоест, те като добри стопани можем да кажем, че се грижат за качеството на водата в тези язовири и допринасят също така за продукцията на бял толстолоб, на риба, която може да се използва в последствие да бъде хваната и от риболовците, от любителите също. С тази цел, във връзка с питейните водоеми, института е изнасял бял толстолоб за Мароко, за питейни водоеми, точно за да може белият толстолоб да се включи в пречистването на водата в тези водоеми за питейни нужди. Есетровъдството е сравнително нова дейност в отглеждането на риба в страната. Началото се поставя през 1994-1995 година, когато се строи първото есетрово стопанство в страната в село Болярци, Пловдивска област. В последствие се изгражда и стопанството в Видин, на Белуга. По-настоящем има в страната и други стопанства, в Брезово и други по-малки собственици на рибовъдни обекти, които отглеждат есетри. Основен обект на отглеждане в есетровите стопанства, това е руската есетра. По-малки количества се отглежда муруна, паструга или чига. Отглеждането на есетровите риби в страната е основно за получаване на черен хайвер, който е скъпо струващ и е с експортна насоченост. Основно черен хайвер се добива от руската есетра. Мъжките есетри отиват за реализация на пазара като риба за консумация, а женските индивиди се оставят да достигнат полова зрелост. Обикновено това става на 6-та, 7-та, 8-та година, в зависимост от условията на отглеждане, и тогава се използват за получаване на черен хайвер. Есетровата аквакултура се развива изключително бързо през последните години в страната, така че България е на водещо място, както по производство на черен хайвер, така и на риба за консумация от аквакултура в Европа. Основно есетрата се отглежда в садки, в язовир Кърджали. Това е едно място, което се оказа изключително удачно за отглеждането на есетри в страната, но има и във вътрешността на страната други стопанства, циментови басейни или землени, в които също се отглежда есетра. Именно поради факта, че в световен мащаб количеството на есетровите риби в естествени популации е намаляло значително, аквакултурата е мястото, където може да се добиват есетри с цел защита на тези видове от улов от естествени водоеми. В момента има и мораториум на улова на есетрови риби в Черно море, а също така и целогодишна забрана на техния улов от река Дунав.